така, здравейте отново, дами и господа. Днес искам да ви покажа това нещо. Изчакайте. Не падай! Това е Стив. Както виждате, косата е сива, но моят приятел я направи така. Без да иска. Това е Diamond Sword. Ето, аз съм го отсетил. Той ме е направил само дръжката и чертежите. Той ми го залепи, дай ми частите и ето самия Стив. С меч. Няма да му правя кирка. Така, не може да си мърда ръцете. Защото съм го залепил, трябваше. Гадост! Така. И това е. Много не се вижда. Знам. Днеска ще му прави къща към няколко часа, не знам колко часа. Цак. Diamond Sword on the Diamond Sword. Ето горе-долу се пробвам. Елате на така. Ето го, вижда се. Diamond Sword. Както виждате, не оригиналния. Но, ще чакайте малко. Това е новата ми къща. Може да не се вижда много тази картина. Добре, горе-долу се вижда. Ще се първо да се приближа още. Това го нарисува той. Това ми е мото Крон е 9.9. Той е забрал да напише 9.9. Това е Ender Dragon и получавам яйцето и там е кота, което му дава живот. Ето с Diamond Sword. Може много да не се вижда и е зеленичи. Ето така. Може да го видите. Така. Както виждате, това мото бюро изобретявам шлем за Стив. Ето го. Няма точно да е този, защото вижте, вътре от ето този блок. Не трябваше, защото ето тук съм го скъсал. Трябва може би, ето, изчакайте, ето някъде от тук. Мисля да го почна ето това. С този мастер. Ще го направя Diamond. Но за сега тайна светлина, това е Стив. Ето я. Границата, както виждате, е така. Което може би не трябва да е. Както виждате, тук му се вижда, тук не може да се вижда, защото няма. И както виждате, може би е направено от малки блокчета. За меча, нали всичко е използвано хартия, после е използвано картон, за да се залепи. Той има крипър, може да го питам, ще направя на приятел зомби и днеска ще го направим къщичка. Ще снимам клип, ето даже и самото. Пък виждате, може би това си беше Стив. За меча не се пуска. Така ще спи в леглото с меч като лут, глупак. По-скоро като лут. Но, извинете, че го направих. Но, както виждате, малко може да му се отрепи кръка още малко. Както виждате. Къде ми е лепилото? Ето с това лепило. Течно. Днеска майка ми ще ми донесе кутия. И съм рязал с ето тази ножица. Може да от Джамбо е. Ето
тази любимата ми дълга ножица. И ето тази, която ми е още от първи клас, но я ползвам. С тези 3 ножици съм направил този. Направихме някои неща. Чакайте. Мейчо скриви като някаква мишка. И какво да кажа, освен да дадете лайк нагоре. И много ви се моля да ме гледате клипчетата и да се абонирате. И така, чао!